Когато погледнем към хоризонта на България, виждаме спокойствие. Планини, които сякаш спят от векове, гори, които дишат бавно и реки, които не бързат за никъде. Но това спокойствие е само маска. Ако можехме да върнем лентата на времето назад, не с години, а с милиони, щяхме да видим, че земята, върху която стъпваме, е била ад. Огън, лава, пепел, която скрива слънцето. България не винаги е била зелен рай. Тя е била земя на вулкани. И днес ще ви отведа в сърцето на един от тях. Място, където хората са построили домовете си, буквално в гърлото на звяра. Преди около 35 милиона години източните родопи не са изглеждали така. Това е било дъно на топло, неспокойно море, а над него са стърчали димящи острови – архипелаг от огън. Геолозите казват, че активността тук е била толкова мощна, че е променила климата на цяла Европа. Днес водата и вятърът са изтрили повечето следи, но най-големите белези – те никога не зарастват. Трябва само да знаеш къде да гледаш, или по-точно, откъде да погледнеш. Добре дошли в Маджарово. Малко, тихо градче, сгушено край бреговете на Арда. На пръв поглед нищо необичайно, но вдигнете поглед към скалите. Виждате ли формата? Виждате ли как тези величествени зъбери образуват почти перфектен кръг? Това не е случайно. Вие гледате ръба на един от най-големите вулканични кратери в България. А долината долу? Това е самото гърло на вулкана. Представете си силата на експлозията, която е разкъсала земята тук. Магмата е изригнала с такава мощ, че върхът на планината е пропаднал сам в себе си, образувайки тази гигантска калдера. Камъните, които виждате днес, те са застиналият писък на природата. Местните легенди и науката тук си стискат ръцете. Където и да копнеш в този район, намираш съкровища. Не злато, а сълзите на вулкана. Яспис, ахат, аметист. Когато лавата е изтивала, в кухините й са се образували тези полускъпоценни камъни. Маджарово лежи върху легло от кристали.
Но най-удивителното не е унищожението, а животът, който се е родил след него. Река Арда. Тя е намерила път през стените на кратера, разсякла е лавата и е донесла живот в мъртвата зона. Днес, милиони години по-късно, този вулкан е дом. Тук времето тече по различен начин. Усещането да стоиш в центъра на кратера е особено. Чувстваш се защитен. Сякаш тези каменни стени са прегърнали града, за да го пазят от света отвън. И точно тук, върху останките на огъня, живеят господарите на небето – белоглавите лешояди. Маджарово е едно от малкото места в България, където може да видите тези величествени птици. Те са тук заради вулкана. Високите отвесни скали на кратера са идеалният дом за гнездата им, а топлите въздушни течения, които се издигат от нагрятата вулканична скала, им позволяват да се реят с часове, без да махнат с крило. Кръговратът на живота е пълен. Смъртоносната лава от миналото днес дава дом на застрашени видове. Често си мислим, че познаваме България, че сме видели всичко, от върха на Мусала до плажовете на Черноморието. Но понякога най-големите тайни са скрити пред очите ни, в камъка, в извивката на хълма, в цвета на пръста. Защото най-великите шедьоври не се намират в музеите. Те са тук, под открито небе, сътворени не от човешка ръка, а от яростта на земните недра и нежността на водата. Маджарово е живото доказателство, че дори след най-големия хаос и разрушение, природата винаги намира начин да създаде съвършена красота. Красота, която не изисква думи, а само да спреш и да гледаш. Трябва само да се научим да четем знаците, да виждаме не просто камъни, а застинала лава, да чуваме не просто вятър, а ехото на миналото. Маджарово не е просто място на картата. То е портал към друго време, време на огън, което е заспало, за да ни подари този рай. Маджарово не е просто географска точка, то е напомняне колко сме малки. Ние строим градове, пътища и язовири. Живеем, бързаме, тревожим се. А под краката ни спи история, стара колкото света. Огънят е угаснал отдавна, но магията на това място е жива. Ако някога имате път към източните Родопи, отбийте се тук. Застанете на брега на Арда, погледнете нагоре към каменния венец и послушайте тишината. Защото понякога само в тишината можем да чуем какво ни казва земята.
Ако това пътуване ви хареса, оставете по един палец нагоре. Това помага на тези истории да стигнат до повече хора. Абонирайте се за канала, защото следващия път ще потърсим още една тайна на българската природа. До скоро!